весела, в титуляр е класа. Тук витрината прелива от най-прясното месо. Има кайма за мусака, има бонфиле, крехки ребра, дето топят се восте, варени пържоли, за скарата мечта, кебабчета и кюфтета пекат се с любовта. На денички греят, карначета се вият. Тук клиентите редовно вкусно си хапат и пият. Има телешко за майстори и пилешко за цяра, за хубава пача, свински крачета в титуляр. Ела в титуляр, тук вкуса е господар. За трапезата богата ние имаме дар. От месото до хляба, от сиренето до меда, при титуляр е най-вкусната храна. Ела в титуляр, тук вкуса е господар. За трапезата богата ние имаме дар. От месото до хляба, от сиренето до меда, при титуляр е най-вкусната храна. А пък на витрината с тънките мезета, слюнките текат на мъже и на момичета. Кренвирши и наденици, за децата има шунка и свинско филе, за лято и за зима. Луканки, суджуци, пастърма за чудо, шпеков салон, дето всеки го обича лудо. Има бабек, има саздърма по стара рецепта. С тези мезета на маста си вдигаш авторитета. Ела в титуляр, тук вкуса е господар. За трапезата богата ние имаме дар. От месото до хляба, от сиренето до меда, при титуляр е най-вкусната храна. Ела в титуляр, тук вкуса е господар. За трапезата богата ние имаме дар. От месото до хляба, от сиренето до меда, при титуляр е най-вкусната храна. Млечните ни продукти са истинско злато, греят на витрината като чисто лято. Бяло сирене, кашкавал и топено сиренце меко, губе кашкавал и руле, хапаш ги леко. Козе кашкавал за ценители, масло за разкош, извара и цедено мляко, пълни си цял кош. Кисело мляко, прясно мляко, здраве от селата. С тези продукти направо ти пее душата. Те чакайте, това не е всичко. В титуляр сме помислили за абсолютно всичко. Има яйца, хляб, топъл и подправки, ароматни маслини, ядки тахан, вкусове страхотни. Ювка, сладка и мед за десерт накрая. А с нашата лютеница се пренасяш в рая. И за финал, за да е пълна веселбата, бира, вино без алкохолно, вода за жаждата. Вземи си и чипс, седни пред екрана, софрата вкъщи вече е изцяло събрана. Ела в титуляр, по вкуса е господар. За трапезата богата ние имаме дар. От месото до хляба, от сиренето до меда, при титуляр е най-вкусната храна. Ела в титуляр, по вкуса е господар. За трапезата богата ние имаме дар. От месото до хляба, от сиренето до меда, при титуляр е най-вкусната храна. И общо взето това е, приятели добри, титуляр ви чака, тук попаното спира.